Штутгар срещу Пари Сен-Жермен, приятели на Нострабет. Аз съм Драган Иванов. В това видео ще разгледаме един от най-интересните матчове от кръг 8 в основната фаза, последен рунд в Шампионска лига. Нека да се насочим към Швабия, където Штутгар ще приема Пари Сен-Жермен. Двата отбора продължават да се намират в топ 24 във временното класиране на Шампионската лига. Може да се каже, че едно равенство ще направи така, че много трудно и Штутгарт и ПСЖ да попаднат сред под 24-то място, което на практика да приключи участието в европейските клубни турнири. До този развой се стигна с оглед новия формат на Шампионска лига, с оглед абсолютно всички събития, които УЕФА начерта преди старта на този сезон, но в крайна сметка вярвам, че в тази среща наистина няма да видим победител. Този мач ще завърши при равен резултат заради много причини. Наистина равенството устройва двата отбора, като по този начин и Штутгарт и ПСЖ ще могат да играят допълнителния плейоф, който евентуално вече да ги отведе към осмина финалната фаза на Шампионска лига. Също така обаче смятам, че тук на Мерцедес Бенц Арена ще видим доста попадения. Просто Штутгарт е отбор, който вкарва много голове през този сезон. ПСЖ от своя страна и мощта, която имат френския грант в атакуващ планен без диспут, така или иначе. Така че да, смятам, че ще стане света равенство, гол и над 2,5 попадения.